Здравейте хора, аз съм Дани. Днешното видео ще снимаме изоставени сгради в село Бота. Не качих такова музиката, защото нещо стана с музиката. Но извинявам се, ако искате да я чуете, ние сега сме тук в някаква дискотека. Тук до нас има някаква изоставена сграда. След малко ще влизаме. Но ще снимам видео как влизаме. Но няма да е днеска или утре. И тук сега ходим да обикалям. В момента снимам 1 минута и 80... Не, 2 минути и 10 секунди. И тук гледам, че има някакъв бар отгоре. Но не знам вече тук какво става в това село, но по принцип съм роден тук, в това село. Ето тук има още една изоставена сграда. Тук целият път. Ето тук къща за гости. Много хубава къща за гости. Тук някои са го обесили. Ой! Мамо, още има тук. Там имаше някой. Ако виждате тази къща. Не знам вече. Горе и тук има път. Тук нагоре има път. Сега ще следвам от тук. Сега се върна в видеото. Така, ето ни пак. Тук не е изоставена сграда. Тук не е изоставена сграда, само че има човек, който не излиза. Аз съм го виждал само един път. Тук има още една сграда. Тук има някаква врата, да отворим да влезнем. Вътре има нещо. Но до тогава ще изследваме утре сутринта. Айде, чао!